Проверяваме палетоносача. Разен е. Проверяваме съндъка. Тъй като крайната ми дестинация е Англия, а всички знаем, че има наплив от бежанци в тази посока. За мен сигурността е преди всичко. И затова, както се казва, за да ми е мирна главата, винаги си проверявам преди да вляза целият камион. Започваме. В случая Volvo няма кой знае какъв спойлер, но камионите, които са с по-голям спойлер, има възможност, чакайте да включим осветлението в крилото. Има възможност да влезе човек. Отглеждаме внимателно шасито по осите на ремаркето. Проверяваме палетоносача. Разен е. Проверяваме съндъка. Съжалявам, с една ръка е малко трудно. От другата страна по същия начин. Тук е другата гума. От другата страна. Оглеждаме. Проверяваме го задължително и вътре. Нашите ремаркета имат система за сигурност посредством секретен болт. Сваляме го със специално ключе и отваряме. Виждаме, че е чисто, което означава, че можем да затваряме вратите.